Здравейте, приятели! Днес сме в гората на едно готино заслонче и сме се събрали да направим ревю на 2000 км. По-точно 2045 км на АТВ-то. Ето. 2000. Така, вижда ли се? Или така ще се види по-добре? Не знам, не виждам. 2045 км и 108 часа. Малко е ветровито, не знам какво ще се чуе и затова се въртя да не сме във вятъра. Или да избера друго място. Така, малко се преместихме от там тук, защото там е като някаква фуния и много духа в камерата, което не е окей. Така, както казах вече, АТВ-то е на 2045 км. Още няма една година откакто съм го купил. Колко месеца са сега сме? Сложил 5 и още 2 месеца. Значи е на 10 месеца АТВ-то. Какво да кажа? Всъщност имам много какво да кажа, дано да ми хрумне точно кога да кажа, защото не съм се подготвил, естествено, както винаги. Всичко е на импровизация, не се подготвям. Да кажем, че не съм имал някакви сериозни проблеми за тези 2000 км, но като всяка една машина, която се кара в кал и мизерия, естествено, имаше проблеми. Например, протече семеринга на кардана на задния диференциал. Тоест, семеринга на диференциала, който... Дали ще мога да го покажа? Може би не, но ето там. Пред задния диференциал, нали, кардана върви и влиза в него и точно този семеринг ми протече. Почна да сълзи масло от там. Направо си течеше. Така може би ще се види, да. Ето там течеше масло. След което семеринга беше подменен. За целта трябва да се свали кардана, да се махне т.е. карето трябва да се извади като цяло и се вади кардана. Семеринга не е скъп, но си е занимавка да се смени. Като цяло не е нещо, кой знае каква философия, но си е занимавка да се смени. Шунтирах си седалката. Изолирана е седалката, нали, за топлина. Против топлина. Шунтирах я с букси, да не ми пищи. И тук на самото АТВ. Включва се една букса, за да не режете и да не преправяте да правите глупости. Ето е буксата. Не е нещо интересно. Двупинова. Ето, според пръста можете да прецените колко е голяма. За да си поръчате онлайн, на нея пише нещо 13. Не знам. Аз просто я видях и си я харесах онлайн, си я поръчах. Около 2-3 лева е. Штраква се ето така и не ви пищи, когато няма седнал човек. Не ви показва OPC на таблото, никога вече, нали? И реално не дразни. Това въздуховодче вече съм го показал, мисля, в предишно видео. Сложил съм го за ауспуха на CVT-то все едно. Така. Друго. Проблемите с ауспуха при мен продължиха
въпреки че сложих металната топка от турско, един ден просто реши след едно каране по-интензивно да се откъсне ухото на тръбата на ауспуха, т.е. на предната, която излиза от двигателя. И респективно пружината ми липсваше. Пружините, които са за опън да притискат ауспуха, едната от тях липсваше и се държеше само на една и дрънчеше естествено като ненормално. Затова мека връзка. Мека връзка и забравяте за винаги. Заваряване може да се монтира без проблем, нали? Как се прави? Закача се отпред предната част на ауспуха това към двигателя, към порта на двигателя и се слага меката връзка на нея, т.е. то трябва да се отреже там и така, нали, да се махнат тия ушите, които са. Меката връзка мисля, че беше 110 дълга на фи 45, нещо такова. Мисля, че ауспуха беше фи 40 или 45, мисля, че беше нещо. Нещо от сорта беше, външното беше 42 ли. Абе, пасва си идеално фи 45 на 110. Такава ми е меката връзка, 20 лева. Решавате си проблема за винаги и става вечно. Зашива се, ето така, заварява се и готово. Друго, сложих му чорапи на амортисьорите, защото ако от малко да ги пазим поне, ще видим. Днеска тъкмо смених маслото на 2000 км. Аз имам за тези 2045 км имам 3 смени на масло. Като първото масло го смених на 179 км, второто го смених на около 1000 и сега пак на 1000 отгоре, т.е. на 2045 пак го смених. Не чакам 1600 км, около 1000 го сменям. Този път сложих мото 7100 10V40 и мисля, че това може да го карам до 1500 км, но ще го видим. За момента още е розовко, което е окей. Новичко е то, първо палене му е това от смяната. Отварях вариатора да го почистя. Горе-долу беше добре. Не беше много бръсен. Като в момента имам проблем, че завлича докато е студен. Увлича. Тоест продължава да върти вторичния съединител. Тоест първичния съединител върти, двигателя го върти него и вторичния съединител продължава да се върти. Дори на неутрална, дори на паркинг. Нали. Не е окей това. Най-вероятно ще му търся някакви решения. Не съм сигурен дали не е заради пулчетата. Аз в едно от предишните видеа мисля, че казах, че пулчетата, които са те са такива черни обувки, които държат тежестите, нали, на първия центробежен съединител на първичния. Реално те се изразходват и захабяват се по облата си част, тъй като се трият в съединителя, в корпуса, в метала. Те са нещо като пластмаса, ама не баш пластмаса, нещо такова. Реално се захабяват. И максимума на захабеност трябва да е ето както се измери с шублер по облата част, ще пусна снимка, трябва да е 14 мм, моите са на 10 мм в момента, т.е. имам още 4 мм, което ако 10 мм са за 2000 км, сметнете, да речем половината, още 700-800 до 1000 км тавани трябва да ги смена. Ще почнат да чукат най-вероятно и
Задържането също от това може да дойде, защото нали, разбирате, че пулчето като се подпре към стената на синитела, когато не е точно на точната отдалеченост, нали, от периферията на синитела, се получава така, че може да създава по-високи обороти. Тоест по-в периферията като работи, така е. Така че най-вероятно ще ги подмена в някакъв момент. Друго това е. Абсолютно никакви други проблеми не съм имал с машината. Просто карам. Обслужвам и карам. Това е. Предната пластмасовия щит замина. Не помня къде, някъде съм го ударил и се сцепи. През средатата си направих метален сам от алуминий, дебел, 2-3 мм. Тези глупости тук реших да си ги направя така, защото е по-леко. Фабрично се сгъват много лесно и отиват към полуоската, към карето. Тоест може да, само да направя сянка, се въртят така, да се вижда по-добре. Направил съм ги от ъгълчета, които подсилил съм ги, т.е. с ъгълчета, ето тук, които да държат това да не се свива назад в кал и в мизерия. И реално вече е доста здраво направено. На лебедката съм сменил въжето с синтетично, оранжево. Си взех. Друго, лебедката съм я ползвал много малко. 2-3 пъти. Имах проблеми с амортисьора, което и в предишното го бях казал, мисля, ревю. Оправих го. Реглажа, нали, на амортисьора, не е нещо друго. В момента съм направил качването максимално меко. Рибаунда отдолу е на 3, а на 6 е компресията. Тоест, ето това тук съм го настроил на 3 цъкелчета. Оп, вижда ли се, ето го. Това съм го настроил на 3 цъквания. Да го покриеме. Така. Чорапите за амортисьорите са 350 мм дълги. 350 мм. А ето това тук отгоре, въртелчето е компресията. Ето това. И това съм го настроил на 6. На 6 врътки, на 6 цъкчета. И отпред и отзад е еднакво, нали, естествено. Може и да го различават, може и да го разминете, нали, да не е еднакво, но на мен ми е удобно така. Да, доста е меко и по завоите доста трудно се взимат завоите с по-висока скорост, но поне комфорта е уникален. Комфорта е просто несравним. Може да се втвърдяват, естествено. Уширителчета са на около 1500-600 км вече. Тя неща. Сутринта забелязах, че има някакъв теч от двигател от задния кардан, семеринга. Предполагам, беше сълзяло малко. Предполагам, че там отдолу има една гайка на фланеца, която трябва да се стегне. Поне при руснаците това е най-честото нещо. И какво да кажа? Може би ще се окаже нещо там, може и нищо да няма. Ще видим. Малко като го покарам. Ако просълзи пак, ще го разгуба задния кардан пак. За стягане на гайката и да видим дали там семеринга не се е прецакал. Това се случва като карате в кал. Аз гледам да не карам много в кал, но най-вероятно съм изтеглил някаква къса клечка за тия семеринги и отзад и отпред. Но както и да е. Не ми тежи. Предният кардан дрънчи отвратително. Все още от шлиците му. Ако докато се возите чуете нещо като все едно сте забравили някъде връзка ключове или нещо такова, дрънчи, звънти. Едно такова цън-цън-цън-цън-цън.
Ето там предния кардан. Ето тук. Това е, което мога да кажа за машината. Машината не ми дава никакви ядове. Въобще. Трябваше да се отдалеча по-далече от нея, за да не чуе. Почна да духа много гадно. Друго не съм пипал. Мамка, не съм пипал нищо. Какво да кажа? Не съм имал грешки. Нищо. Да, няма какво да кажа друго. Това е. Кара се. Понякога скърца от окачването, но установих, че това идва от амортисьорите. И откакто ги покрих, т.е. скърца, когато има прахоляк по стеншена на амортисьора. Това е лъскавото. Оста, да го наречем. Това, като се нафъчка с кал, прах или някакви такива мизерии, почва да скърца като пружинен матрак, стар пружинен матрак, пружинно легло. Скърца. Това като се измие, му няма нищо после, нали, смисъл, мъква скърцането, изчезва. Гресирам го на 500-600 км, не повече. Като цяло до сега винаги по една помпа поема преди да излезе, така че не е нужно чак толкова често, според мен може и на 1000 км, на 800-1000 км веднъж да се гресира. Не е нужно повече. Ако карате сега основно в кал, мизерия и гадости, естествено най-вероятно ще го гресирате по-често. Ама аз не виждам такъв смисъл за момента. Така че няма смисъл да се гресира по-често. Ето го на къси. Брутално. Фаровете през нощта са окей. Не е нещо вау, но за момента окей. Стоповете са, според мен, са брутални. Готини са. Задната жабка е тотащата, винаги е мокра, прашна, мръсна, с бокуци и реално можете да видите, ето тук има отгоре един огромен луфт, който може да се обере, когато го натиснете нагоре. Виждате ли как мърда цялата? Ето тук. Ако това се обере ето така, абсолютно нищо няма да влезе вътре, но реално е мазало. Ето така трябва да стане. Вътре винаги е гняз. Пълно е с мизерия. И така, смених всички гресьорки, между другото, с удобни 45 градусови. Ето, тук 45 градусова настрани. И като цяло и другите са така 45 градусови. Ето, и тази 45. И можеш да си гресираш без да сваляш никакви колела, глупости. Ето и тази там в дъното е 45, тя се вижда. Абсолютно всичко остава по-удобно. Гресира се по-удобно, може да се бръкне от всякъде по-удобно. Не е нужно да се разглобя абсолютно нищо и се гресира за 5 минути. Даже 5 минути са много по принцип, когато всичко е направено удобно. Ето тази фабрично беше крива, 90-ка. Ама подмених ги повечето на 90, които може, които не е на 45-ци. Ето тази беше права и много трудно се гресираше. Вече е на 45. Демеринга на задния диференциал го намерих от Mazda. Не помня точния размер, 49 на 65 на 9, нещо е такова беше. Или 48, нещо от сорта. Семеринга. 10 лева е. От някаква Mazda 6 или Mazda 3, нещо е такова беше. Има разлика с оригиналния. Оригиналния има 2 канала, този има един. И който съм сложил аз сега. Имам и оригинален, обаче не ми се занимава да го смена. Пак. Когато този протече, тогава. Това е по машината. А сега малко по... как да кажа? По това дали КТИ, дали
нещо друго да изберете, какво да изберете, нали? Кое с какво се кара и така нататък. Наслушах се на какви ли не глупости по интернет, от хора, от животни, от кого ли не. Общо взето, ние се намираме в държавата България. В държавата България, за да се движите по шосе, работи закон за движение по пътищата. ЗДВП. Всеки от нас, който е шофьор, има книжка, го е учил това нещо, за да мине изпитите по теория. Ако не сте го учили и сте плащали, толкова по-жалко за вас, съжалявам. Така, според закон за движение по пътищата, член 150 или 152 или беше 154, някой от тия членове, около 150 там, пише коя машина с коя категория се кара. Когато пише 4-колесно превозно средство с обща маса за превоз на пътници говоря пак, с обща маса до 3 тона и половина, с повече от едно места, т.е. не е само за шофьора, а има и пътник, се кара с Б категория. Това е по закон за движение по пътищата. Тези машини се водят селскостопански. Тази машина отказват да я регистрират в КАТ поради това, че тя няма сертификат за Евро 5, Евро не знам си какво. И най-вече, нали, защото няма катализатор. Тоест тя смърди повече и цапа повече околната среда. Не можеш да си я караш в града съвсем спокойно. Не можеш да се качваш на магистрала, защото тази машина фабрично е ограничена на 60 км в час. На магистрала с 60 няма как да се движиш, ще отрепат или ти ще направиш беля. Ще направиш катастрофа. Затова тази машина не можеш да я регистрираш в КАТ поради точно тази причина. Няма сертификати. Тази машина има версия, която е за КАТ с тези сертификати. Има, ето там, катализатор. Вътре има катализатор. Тази не е с катализатор моята. Моята е за контрол и техническа инспекция. Тази с катализатора си има еконорма, евро сертификат и се регистрира в КАТ като 4-колесно превозно средство. Това пише в талона му. С маса до 600 кг. Кара се с Б категория. За този сертификат и, как да кажа, катализатор и така нататък се плаща още 2500 лева. Тоест, за да си вземете машина, която става за КАТ, плащате още над 2500 лева. Тоест, взимате точно такава, която става за КАТ. И ви дават сертификат за регистрация в КАТ. Което лично за мен е безсмислено. Когато регистрирате тази машина, такава машина, нали, с сертификат за КАТ, в КАТ, машината трябва да минава годишен технически преглед, има данък МПС, както всичко друго според конски сили, мощност и така нататък, тегло, там каквото се гледа, като на всяка кола, мотор или каквото се регистрира в КАТ. Има годишен технически преглед, застраховка гражданска, трябва да носите аптечка, пожарогасител и триъгълник. Това го пише в закон за движение по пътищата. Тази машина няма сертификата за Евро 5 и не може да бъде регистрирана в КАТ, ще ви върнат. За да не стоят тези машини нелегални, те се регистрират в Министерство на земеделието. Тоест, разрешават ти в България да си работиш по полето, където е черен път, ето такъв, да ходиш на нивата, да си вършиш работа, като всеки един друг трактор, селскостопанска машина и така нататък. Тоест, това нещо се води селскостопанска машина.
Конструктивно няма абсолютно никаква разлика с това, което се регистрира в КАТ. Единствената е изпускателната система, че версията в КАТ има катализатор. Това е. Машините са идентични. Сега, тези в КАТ, нали, фабрично са отключени, с развива скорост по-висока от 60 км в час. Тази фабрично не може да развива повече от 60 км в час и така нататък. Сега има да минем вече КАТ, нали го изчистихме, и КАТ единственото криво нещо, което виждам аз, е данък МПС, нали? Освен данък МПС прегледа годишния, не навсякъде можете да минете преглед с машина 4x4, тази е 4x4. Трябва движещи колела на една ос, т.е. предна или задна ос на машината, трябва да са и двете върху валяк. Върху два различни валяка даже, не са един и същи, върху валяци трябва да са. Т.е. когато онова се върти напред, да речем дясното, това трябва да се върти назад, за да се преодолее диференциала и за да се тества машината на годишен технически преглед. Същото е и за джиповете, които са с пълноприводно 4x4 или така наречените паркетници, дето им викаме, където има диференциал, трябва, и е 4x4, трябва да се качи цялата ос върху два валяка, единия напред, другия назад да се върти. Така. И се тества. Тази машина обаче е тясна. Няма как да минете на канал. Каналът е горе-долу толкова широк, колкото и машината. Няма как да стъпи върху двата валяка. И реално, когато искате да правите годишен технически преглед, трябва да натоварите тая машина някъде, когато е регистрирана в КАТ, говориме. Да натоварите някъде, да карате до съседен град, където има тесни валяци или няма канал и валяците пак са по-тесни, или, нали, където можеш да минеш годишен технически преглед на такава машина. И имат лиценз и така нататък. В София са там едно-две места, предполагам, не знам. Знам едното, което е, няма да правя реклами. Като цяло, това нещо мен ме отказва от версията в КАТ. В смисъл регистрация в КАТ. Когато е регистрирано в КАТ, се кара с Б категория на 100%. Не се изисква каска, очила и нищо. То си е за ваша безопасност, където се казва за вас си е. Слагайте си каските и си карайте с оборудването, защото се случват всякакви глупости. Нали, не е окей да се правим до пета. Както и да е. Да минем обратно на въпроса. Версията в КАТ я изчистихме изцяло. Това е. При версия, когато регистрирате в КАТ, нямате абсолютно никакви ограничения, карате където си поискате като нормална кола. Без каски, без нищо, нали? Никой не си кара колата с каска. Така, това беше за версията в КАТ. Сега версията, която гледаме тук, е тракторовата. Така се води Т3Б. Т3Б по европейски закони, по всякакви закони и така нататък се води колесен трактор. Колесни трактори с скорост повече от 40 км в час. Фабрично тази е ограничена на 60. Влиза от 40, т.е. над 40. Тракторчетата в Европейски съюз, пак казвам, ние сме в България, която е член на Европейски съюз. Ако законите в България не казват ясно и точно кое, какво е, как се прилага, как се гледа и как се тълкува и така нататък, и европейските закони уреждат това нещо, не пречат, не са в ущърб на държавата, т.е. не пречат в законите, не пречат на законите в съответната държава, се прилага и европейското законодателство. В този
в този случай по европейското законодателство колесни трактори с скорост повече от 40 км в час до 600 кг се управляват с Б категория. Това Т3Б се води колесен трактор. По българските закони, пак казвам, това нещо е регистрирано в Министерство на земеделието и могат да те проверят контрол и техническа инспекция. КТИ. Тоест, ето сега както съм тук в момента, може да дойде оттам джипа, да ме спре и да каже: я да ти видя на теб документите, имаш ли документи за управление на тази машина? Изкарал ли си сертификат? Курс изкарал ли си? Така наречения ТВК или ТКВ. Това е трактор верижен колесен или колесен верижен, нали, КВ или ВК. Управление на ТВК или ТКВ. Така, това се издава от Министерството на земеделието, КТИ и така нататък. Минават един курс, който струва към днешна дата 450 лева. 20 дена мисля, че е курса. Минавате един изпит, който е 10-15 минути и си взимате едно талонче, ето такова, което няма никакво отношение към свидетелство за управление на МПС. СУ МПС, в което ви пише Б категория, А категория, ТКТ категория и каквито още там категории се сетите, нали. Това нещо, това талонче, издадено от КТИ, както издават и свидетелството за регистрация, пак от КТИ и така нататък, КАТ нямат абсолютно никакво отношение към тези талони, защото те не са издадени от КАТ, регистрацията не е издадена от КАТ, свидетелството за управление на МПС е издадено от КАТ и могат да ви поискат СУ МПС да проверят по него какво имате и какво можете да карате. Другото талонче го поглеждат от човешка гледна точка, да видят, че имаш ТВК или ТКВ, нали, че си изкарал да боравиш с това нещо. Дори сега в гората, както сме, имаме разрешение, примерно, да отрежем ето това дърво. Почвам да го режа и за дадената резачка аз трябва да съм изкарал курс как се използва тази резачка. Имам ли право да го режа аз това дърво? Знам ли как да използвам тая резачка, да не си отрежа ръцете? Как точно да се отреже дървото, на къде да падне и така нататък, да си има. Минава се курс и ви издават сертификат за този курс и ви издават пак такова талонче. Горския може да дойде да ме провери и да каже: ти защо нямаш сертификат, глоба. За това ви служи ТВК или ТКВ. Тоест, ако се движите по полето, дойде инспекцията да ви провери, вие нямате ТВК, глоба. Според закона, контрол и техническа инспекция по закона на земеделието. Горското и земеделието, горите и земеделие. Така, горите и земеделието нямат никакво отношение по движение на тази машина по асфалт. ТВК, ТКВ се води колесен трактор с гуми, с колела. Не е верижен, колесен е. Т3Б категорията е колесни трактори. Колесните трактори могат да се движат по пътната мрежа, където работи СУ, МПС и КАТ, където контролират, по изключение. Тоест нямате как да си се движите съвсем спокойно по асфалта. Изкарвате ТВК, за да знаете как се управлява такава машина. В която, пак казвам, ТВК, ТКВ и така нататък, то е едно и също, просто не се пише в талона, не е вписано в свидетелството за управление на МПС, което катаджиите проверяват. Тоест КАТ гледат СУ МПС по ЗДВП и така нататък. Закон за движение по пътищата. Когато имате талончето от КТИ ТВК, можете да го покажете, катаджията да види, че имате и такова талонче. И не би трябвало да имате проблеми, ако катаджията знае, контролиращия орган, нали, знае какво проверява и какво гледа. Разбира законите и ги тълкува правилно. Ако той не ги тълкува правилно, хванете с тази машина и ви спрат долу полицаи на шосето, може да си изпатите с 100 лева глоба,
която ако обжалвате в съда, има голяма вероятност да отпадне по законите на Република България. Защото катаджиите си знаят техния закон за ДВП и контролират по него. Те не контролират по Закон за регистрация на селскостопанска и горска техника, което е това. Закон за регистрация на селскостопанска и горска техника, Т3Б е колесни трактори. Това нещо никъде не е съществувало в Закон за движение по пътищата. Ако потърсите Т3Б там, абсолютно никъде не се споменава такова нещо. В Т3Б го има само в Закон за регистрация на селскостопанска и горска техника. Тоест, КАТ трябва да прилагат и другия закон, към който те нямат никакво отношение. Няма как това да стане. Сега, в Закон за движение по пътищата има едно, в тия член 150 и някой там, е написано, че 4 колесни превозни средства за превоз на пътници, товари до 3 тона и половина, нали, общо тегло, се кара с Б категория. Малко по-надолу на дъното на последната точка, нали, ще видите, че там пише трактори. Трактори се карат с ТКТ, което е трактор, който се регистрира. Трактор за колесен трактор се води ТКТ. Можете да карате само колесен трактор, който се движи по асфалт. ТКТ се регистрира, се кара по асфалт, но той има различна скорост. Тоест, сега, той развива до 40 км в час първо и тежи 3 тона и нещо. Тоест няма как това да тежи 3 тона и нещо и развива повече от 40 км в час. Така, първо това. След което има малки тракторчета, ще кажете, Кубота, там другите какви бяха, съм ги позабрал вече, Джон Дерето, нали? Те също са малки тракторчета, но те не развиват 60 км в час, те са до 40 км в час. Не знам дали с това малко тракторче можете да дигнете 60 км в час, според мен не може. Те са до 40. Тоест това влиза в такава категория, че е над 40, но пък е до 600 кг. В Закон за движение по пътищата няма такова нещо. Така че ТКТ не ви върши работа в този случай. Ако полицая знае какво гледа, ако той не знае какво гледа, ТКТ ще ви свърши работа. Ако се говори с полицаите, им се обясни това нещо, защото и те не са запознати, хората не са виновни, че не са запознати по този начин, защото си имат много други неща, които трябва да се учат и да се помнят. Но това нещо е над 40 км в час, до 600 кг, Б категория и така нататък. Има няколко неща, които полицаите гледат, когато спрат къта и машина на шосето. Тоест, когато се движите по шосето, по изключение, нали, пак казвам, нямате право да се движите с тази машина по шосе, движите се само по изключение. Назор сте. Отивате да я зареждате, отивате да я миете. Няма път къде да минете по друго място, от друго място и пресичате шосето. Или се движите 1 км по шосето и пак излизате от шосето. Може, това е по изключение. Няма как да заобиколите. По изключение по асфалт, павирани пътища и така нататък, в които ЗДВП работи. На ЗДВП се гледа точно това, Б категорията. Не би трябвало да ви занимават с друго. Който ви занимава с друго, опитайте се да обясните. Ако не става, жалите в съда и глобата отпада. Глоба, за която пишат КАТ, е 100 лева за първо провинение. За второ провинение отнемане на книжката за няколко месеца беше, 6 месеца или година или нещо такова беше, 2 ли беше. И 300 лева глоба при второ провинение. Тоест, ако ви хванат втори път в рамките на влязло първо провинение. Когато го обжалвате, то не е влязло в сила.
защото се обжалва. Наказателното постановление не е влязло акта. Така, общо взето, това са нещата КТИ и КАТ. КТИ пак не се кара с каска, пак казвам, то си е за вашата кратуна. Ако ви е празна, не карайте с каска, се ми е тая. И почват да върлуват някакви глупости тотални по социалните мрежи, малко и там коментари. Пълни олигофрени и разбирачи, които въобще, нали, без извинение, въобще нямат идея за какво става дума тук. Нито са прочели едно редче от законите, нито са ги тълкували, нито знаят за какво става дума. Почват се. Трябва да пише превозно средство за всякакви терени. Трябва да пише ПСВТ с точки, което е същото. Трябва да пише... не знам си какво. Трябва да пише... не знам си що. Трябва да пише... това не се кара с Б, кара се с С, това се кара с Хикс, това се кара с Y. Баба ти фарчилото. ТКТ не можеш да вземеш от никъде, трябва да запишеш трактористко училище или да изкараш С категория и тогава ти дадат ТКТ. Само че ТКТ това не е трактор 3 тона и половина с до 40 км в час. Не разбирам. Не съм виждал трактор с 60 или с 80 да може да се движи, да не можеш да го стигнеш. С тия големите гуми това ще подскача като животно и ще бъде доста опасно. Ако някой някъде е отключил някой трактор да се движи толкова бързо, добре, може. Ако има други видове трактори, които се движат с 80 или с 60 над 40 км в час и така нататък, може да се искат С категория с ТКТ и така нататък. Това е АТВ, превозно средство за всякакви терени. All Terrain Vehicle. Това е. Едно плюс едно места. Две места. Това е двуместно. Едноместните нямам идея, не съм разучавал, но това е двуместно. Това е за превоз на пътник. И развива повече от 40 с, нали, фабрично 60. Моето отключено развива до 110. Както и да е. Сега, катаджиите гледат едно нещо, което е, така да наречем, дупката в закона. Самоходна машина. Самоходна машина, според закон за движение по пътищата, се управлява с Б категория. Ако на АТВ-то в талона ви пише самоходна машина, сте спасени. Катаджията отваря, гледа самоходна машина и ти казва: ама нали знаеш, че нямаш право да се движиш по шосето? Да се заяде с нещо. В смисъл да те предупреди, да те контролира малко. Нали? Затова е контрольор по автомобилния транспорт, КАТ. Когато види самоходна машина, може да ви пусне, защото според закон за движение по пътищата самоходна машина се управлява с Б категория. Само че закон за движение по пътищата има дефиниция за самоходна машина, която е малко така не влиза в сметките на АТВ-то. Самоходната машина трябва да развива до 25 км в час. Опа! Това развива 60. Самоходната машина между осито трябва да е 90 см и нещо е такова. Беше, това е 1,20 м. Примерно. Нали? В смисъл. Излизаме от рамките, не става. Но в талоните за регистрация в КТИ не пише нищо. Нито колко е за задната ос, предната ос, колко е широко, колко развива като скорост. Нищо не пише. Ако ви пише превозно средство за всякакви терени и на B6, мисля, че беше в КТИ, пише нищо или 3 звезди, или липсва нещо, или каквото и да било, тогава пак минавате метъра. Превозно средство всякакви терени, не пише, че е трактор, Т3Б и така нататък. Спирах лично на няколко полицаи, които контролираха движението. Отбил съм прилежно, така. Спрял съм, отишъл съм с талончето и съм казал: ще ме губите ли, ако карам с това нещо с Б категория? По закон за движение по пътищата те казаха: не. Това се кара с Б категория. Това. Регистрирано в КТИ. Питам защо? Защото е повече от 40 км в час. И това е АТВ, леко е до 600 кг, до 3 тона и половина. Това е 4 колка, кара се с Б. Защо човече не си го регистрира в КАТ? И аз казвам: защото не става.
Нямам сертификат за Евро 5. Не става. И те ми казват, ясно. Защото когато е регистрирано в КАТ е съвсем чисто и ясно всичко. Пак казвам, това е машина, която е селскостопанска, не може да се кара по шосетата. Единственото, кара се по изключение, единственото ограничение е, че не можете да се качвате на магистрала с това нещо. Селскостопанска машина по магистрала. Няма самоходни машини и също така и така. По магистралите, които развиват 25 км в час и да се движат самоходна машина по магистрала, няма такова нещо. Така че, това е разликата КТИ и КАТ. Спорно е. Всеки може да го тълкува както му е кеф на него. Аз лично съм питал Министерството на вътрешните работи КАТ СДВР София. Мога ли да карам аз това нещо и с коя категория, като те ми казаха, че нямат отношение към това нещо, никакво, нито към регистрацията, нито към нищо, специално за тази машина, защото не е регистрирана при тях. Нямат отношение към тази машина изобщо, не е регистрирана при тях. И са ми казали, прочетете член и кой си 150 и някой, там са описани точните категории, кое с какво се кара. До тук добре. Питал съм в КТИ Министерство на земеделието. Моля да ми кажете аз с каква категория мога да управлявам това МПС и ако пресичам някъде пътя, какви документи на мен ми трябват, как тълкувате вие вашите закони, които сте писали, с какво аз мога да се движа. Те казаха, тези машини не са предназначени за пътни условия, т.е. нямаш право да се движиш по асфалти. По асфалта. Движиш се там по изключение и така. Като това нещо се кара с ТВК. Те си рекламират техния курс. От тук натам си карате на ваша отговорност, нали? В смисъл, това, което аз ви го казвам, е моето тълкование на базата на много изчетени неща. Общо взето, направихме ревюто. Седалката съм си я притапицирал сам с готина кожа. Общо взето това е машината, друго не мога да се сета. Харчи си доволно от около 8 на 100. Моята, в смисъл с моето каране си около 8. 7 и нещо 8, не повече. Не харчи по 10. Това е. Отивам малко да покарам, защото времето е трепач. Пожелавам ви чао и умната, ако не руста.